Така че от следващия бюджет 2013 година вече всичко да е ясно от самото начало, къде какво харчат, както ние, между другото, от началото на юли знаете, всеки ден каквото се харчи из държавата е на нашия уебсайт, може да видите, както и аз като финансов министър. Много добро начало за електронното правителство, което правим, и много публично и много прозрачно за харчовете на държавата. Една от 4 държави в света. Не знам дали сме го обещавали. Нека пиши, че сме го обещали и сега сме го изпълнили. Аз също искам да кажа. Аз ви предавам, понеже разбрах от господин премиера, че имате още около 20 минути разполагаме. Имаме няколко според нас важни въпроса, които наистина имаме молба да минем през тях. Може би и все пак се разбрахме, че ние сме отворени да изпитвате точната дума, даже и по-рано. Ако не успеем всички, сме готови пак да ни изпитвате. И нека да е след лятната ваканция. Защото това има ползи и за нас. Можем да обясняваме това, което казваме. И понеже сега Бойко Метър, министрите за това не са обърнали много внимание. Сега вече... Ние сме предоставили първа информацията, която е поискана. Така че сега ще ги натисна много по-бързо. Нека не се чувстват обидени, че не е Симеонометър или Цветанометър, просто премиера е Бойко. Обидени сме, но... Симометър звучи добре. За електронното правителство или? Аз се чуда, може би за електронното правителство обещахте на 1 септември 2011 година да има до половина една година електронното правителство да заработи в България. Септември е след 2-3 месеца. Каква е ситуацията там? Над 40 услуги има, които се извършват между отделните министерства и агенции. Примерно, а външно министерство изцяло работи само на електронен принцип. Това, което качихме цебрата, системата за разплащане, е също много голяма крачка. Има я само в Бразилия. Сега ще видите, ще въведат много държави в Европа, защото вече ни аплодираха за това. И единственото, което ни бави, е кадастър. Защото за да изградиме кадастър, ни трябва някъде порядка над 150 милиона, а ги няма. В момента, в който, но трябва така да ги планираме, че да може да има кадастър. В момента, в който има кадастър, тогава почти всичко, което с общините хората подават като документи за скици, за такива работи, може да си го правиш от компютъра вкъщи. Да продължим темата за електронното правителство. В едно ваше изявление 23 март 12 година, Дневник го цитира, но мисля, че става дума за ваше явяване по телевизията. Премиера Бойко Борисов обеща да отмени поръчката за осъвременяване на съществуващите в държавната администрация софтуерни продукти на Microsoft, ако главният секретар на Министерски съвет не успее да убеди опозицията, че в прозрачността и яснотата на процедурата. Става дума за сделка от 70 милиона евро. Отменена ли е в съда? Тя е в съда. Добре, значи говорим изпълнено. Тя не се движи, тя е в съда, както отреди съда, така. Радвам се, че тук са едновременно министър Дянков, министър Цветанов и премиера Борисов, защото един въпрос, може би не е точно от неговия ресор. Става дума за следното. Премиерът, вие казахте, на 18 август 2011 година на Варненското пристанище при залавяне на една пратка с контрабандни цигари, че до февруари 2012 година контрабандата ще бъде пресечена и няма да има в страната нито една нелегална кутия цигари. Точно така. Доста хиперболизирано. Това може спокойно да го напишете неизпълнено за едната кутия обещание, защото деца вика в чантата може да се пренесе някой. Телефона ми е, ако сте разпечатан. Не. Аз ще го отговоря. Затова само ми дай данните, защото ги взех от митницата. За първото полугодие на 2012. Нека ги изчете само. Просто все едно аз ги отговарям, защото съм взел данните от митницата, за да можем да ви го отговоря като цифри. И ни накара да работим в съботния ден. Аз ще ви го изпусна по имейлите. Резултата на агенция Митници в противодействието с нелегалното разпространение на цигари за първото полугодие на 2012 година в бюджета са постъпили с 64,4 милиона лева повече приходи от акцизи от цигари или ръст от 8,8%. В скоби 820 милиона лева през първата 2012 година при 753,6 милиона лева за първото полугодие на 2011. Това означава обложени с акциз 424 милиона къса цигари или 8,6% повече спрямо същия период на 2011.
Брутните приходи от акциз от тютюневи изделия през миналата година спрямо 2010 са нараснали с 17,5% или с над 250 милиона лева. Ръстът както на приходите от акцизи от цигари, така и на освободените количества се дължи изцяло на връщането на потребителите към легални цигари с български бандерол, въпреки че социологическите проучвания показват, че все още половин милион българи са склонни да търсят и купуват контрабандни цигари. Така, колко сме, съгласно доклада на големите тютюнопроизводители в света, колко сме намалили контрабандата? Европейският съюз отчете, че за пета поредна година потреблението на легални цигари в Съюза нарасва, особено в Италия, Испания, Португалия и Гърция. За една година контрабандата на цигари в Испания е скочила с 3 пъти, в Гърция за последните години 5 пъти, в България за трета поредна година този дял на контрабандните цигари намалява от 34,% за 2010 през 22% за 2011 до 20,2%, които обяви преди 3 седмици един от водещите анализатори в света KPMG. Тоест, ще го броим частично изпълнено това обещание, защото... Значи, вие тук действително може спокойно да кажете не е изпълнено. Спокойно може да кажете, защото така го казах. Аз в момента, когато го казах, ми мина през акъла и каза, да го държи, тия хвърля една тия цигари и заминах. Но отдолу, ако може под чертата, да сложите, че, а в какъв смисъл го казах? Защото ние сложихме малко пари в неща, които се говореха много години преди това. И вързахме митниците с агенцията за приходите на. Резултата от това за тази година е около 1 милиард лева повече са прави. Ако това е било направено преди 20 години, смятайте какви пари са изтекли от държавата. Сиреч, в това обещание под чертата, ние направихме няколко много добри неща, които ги отчитат всички анализатори. Първо, с връзването на тази система, ние можем в момента да контролираме всяка капка петрол от влизането в България до излизането като бензин и разпространението по бензиностанции. Можем по същия начин контролираме и за това при нас в Европа, понеже няма граници, примерно от Гърция може да влезе контрабанда веднага, от Румъния може да влезе веднага, няма граници. Въпреки всичко в България виждате, че намалява поради съвместните действия на МВР, митници и данъчни. Втори път, освен тази система, защо го казах това? Заради скенери. Ние в момента поставихме на всички граници най-добрите скенери в света. И те веднага се изплатиха. Веднъж залагат цигари, втори път наркотици, виждате колко заловихме. Трето, при съвместната работа на митница със служба БОП, когато мине камион, те веднага с бопаджиите, отиват до склада. Или обратно, когато БОП проследи даден канал, изкарват го, хващат ги на скенера и разбиваме цялата престъпна група. Така че имате морално право да ми напишете не, но в същото време в колко пъти в алкохола се вдигнаха приходи. Ще го видите. Сиреч, много добри неща, неправени до сега сме направили, за да това ми изказване е малко хиперболизирано. Дет се вика, като кажеш на него, няма ти стъпа тук. 2009 юли месец от акциз влезите суми в бюджета са 7 милиона, а 2010 към юли месец постъпленията в бюджета са 21 милиона. Направете си Три пъти дали сме увеличили събрали пиенето на алкохола или просто мерките, които бяха предприяти по алкохолните производители. Да се върнем към една друга тема, стана дума малко. Сиреч, направеното като обещание е много повече от нето, като неизпълненото формално обещание. Ще го четем като частично изпълнено и ще отбележим тези данни по черта. Нататък, в едно ваше изявление преди година и половина, но вече в качеството си на премиер, не на главен секретар или на кмет на София, вие казвате, че не е правилно това, не одобрявате това, че политическо лице, министър на вътрешните работи, издава разрешение за СРС и тогава давате обещание, и това е цитирано от Дарик Радио да цитират, давате обещание да се промени закона така, че главният секретар на МВР да издава тези разрешения, защото, цитирам, министърът, който е политическо лице, не е редно това нещо да го прави според вас. Да, но подкомисията в парламента преди няколко дена излезе с един доклад, съответната подкомисия за контрол върху СРС-тата, според който от 2011 година спрямо 2010 е нараснал с 30% повече
броя на послушваните граждани и с 26% повече са заявките от МВР за използване на СРС. Към това, ако добавим категоричната заявка на ГЕРБ за това, че ще разреши употребата на СРС, ще го впише в наказателния кодекс при изборни нарушения, купуване на гласове и така нататък, тези цифри може дори да скочат, тези числа могат дори да скочат още повече. Това ваше обещание изпълнено ли е? Не е ли изпълнено? Ще го изпълните ли? Кога и в какви точно измерения главният секретар на МВР да издава разрешенията, а не министър? Това, което мога да кажа, че в много от държавите от Европейския съюз административно се разрешава само от министъра, без да се върви в съда. В България законодателството е изключително прецизно в тази посока и вие знаете, че искането идва от оперативната служба или от прокурора, който е по даденото досъдебно производство, и разрешението се дава от българския съд, а министърът само всъщност има един уведомителен характер. Понеже това предизвика изключително много така коментари в публичното пространство, и аз мога да ви кажа, че да, действително, така както вие принасяте в момента цифрите, има леко завишаване. Ние цитираме подкомисия. Точно така. Но пък трябва да ви кажа, че резултатите в борбата срещу организираната престъпност са в пъти повече, и аз мисля, че това много ясно се отчита от тези, които са компетентни да коментират какви са резултатите. Европол, ОЛАФ, Държавният департамент със своите доклади и, разбира се, на двустранна основа с министрите, които имаме постоянна комуникация. Що се касае до разрешението на специални разузнавателни средства за купуване на гласове, това ако бъде прието, и то беше много ясно отчетено и при президента, когато беше на Конституционния съвет, това ще става само и единствено по искане на прокурор, а не от службите, за да няма вмешателство на Министерството на вътрешните работи, което е деполитизирано, и да отпаднат абсолютно всякакви съмнения, че точно така. Това е от прокуратурата. Да. Наблюдаваш прокурора. Кой състав на ВСС ще избере главния прокурор, господин премиер, вие като лидер на ГЕРБ? Сегашния състав или новия състав? Много ясно го казвам. Това вече е окончателно. Новия състав. Това винаги, когато се приемеше закона за съдебната власт, винаги сме го коментирали чисто политически, че когато се приеме този закон, изборът на Висшия съдебен съвет, новият ще бъде този, който ще избере главен прокурор. Но се получи едно публично коментиране, и то с различни заглавия, че старият ви съдебен съвет, това е целта на управляващите, да бъде избран новия главен прокурор. Не искаме новия главен прокурор да бъде с подкрепата на новия ви съдебен съвет, и процедурата, която е по избора на Висшия съдебен съвет, вие виждате, че тя е възможно най-прозрачната. Ще има възможност и по интернет да се дискутират всички дебати, всичко, което се входира като концепция, всичко, което е като кандидати за Висшия съдебен съвет, те ще бъдат публично качени на сайтовете и ще има възможност да има съответните. Аз само да допълня, че в случая, ако се издават от главния секретар, образно казано, вместо министъра ще сложим главен секретар, ако имаме това желание да го правим, ще сложим такъв, който ще ги подписва и ще идва да ни казва. Така че това си е жив популизъм в това изказване. Аз съм го казал. Вашето изказване. Да, съм изхождал, когато съм го казал, нали, от позицията си като бях главен секретар. Аз не допусках да ми се меси тогава министъра и нямаше как да ме накара да подпиша или не подпиша нещо. Не, това е 11-та година, не. Да, спирах. Просто Когато като премиер, разбирам. нали, логиката ми да го кажа е разсъждавайки какво ще бъде. Но като знам горе-долу с какво разполагат в МВР, няма секретар такъв момента, в който да сложат като мен и да кажа не, това не или това да. Винаги можеш да го манипулираш, ако искаш. Така че би бил... Ако позволите ви довърша думите, не само опозицията синя или червена понякога говори популистки, а понякога и премиера си позволява да се изказва. Някой път човек в желанието си да каже или да обясни нещо, в неслучайно тази постановка е най-хубавата. Език мой, враг мой. Нали? В момента казвам, аз съм изхождал от позицията, че ако аз съм главен секретар, няма да допусна да ми повлияе. Но ако е друг, дали няма да ме повлияе. Само да добавя нещо. Нека да си припомним кое правителство и кой парламент въведе реалният парламентарен контрол за специалните служби. Защото когато беше създадена Държавната агенция за национална сигурност, вие знаете, че в закона беше записано парламентарен контрол, но 40-то Народно събрание не го въведе. 41-то го въведе и ние направихме ротационен принцип и всъщност той е на паритетен принцип. Участват всички партии, без обаче в управлението на контрола за ДАНС да бъде управляващата партия. По същия начин го направихме с подкомисията, която е всъщност за контрола на СРС-тата. Защото тя за първи път е толкова ефективна, има реален диалог и има реален контрол.
И сега в момента това, което сме го предвидели за законодателните промени за НРС, за НСО и за военното разузнаване, също една от основните теми ще бъде точно парламентарният контрол. И трябва да ви кажа, че в тази посока Фондация Конрад Аденауер вече имаме 2 командировки, които отидоха представители от Министерство на вътрешните работи, от Съвета по сигурност към премиера, които бяха в Германия, срещнаха се с депутати, срещнаха се с експерти, за да могат действително да въведем този модел на контрол, който го има и в Германия. И в Германия уникален Както и модел. сега нашето предложение ДКЕВР, който е независим орган, но какво означава независим? България е парламентарна република, може да отиде да има парламентарен контрол и върху вдигането на цената на тока, водата, на действията на ДКЕВР. Главният прокурор ходи да го изпитват в парламента. Премиера, що ме повикат, отивам и ме изпитват. Защо да няма парламентарен контрол върху ДКЕВР? Всички опозиционни партии, управляващи казват защо? Защото смята по формула. И ако трябва нещо да се направи, нека парламента публично говорят от трибуната. Може би се ориентираме към приключване. Един-два максимум въпроса остават още. Добре. Пред 24 часа на 6 юли 2011 година обещахте да се промени закона за концесиите и да се предоговори какво концесионерите ще плащат за земите, които са взели в повече. Какво стана с идеята за договора за концесиите? Добре, може веднага да ви кажа. Значи, още в края на 2010 променихме закон, от средата на 2011 работи единен орган в Министерство на икономиката при нас. Само за първите 4 месеца на тази година концесионните възнаграждения, които държавата е събрала заради по-добър контрол и по-ускорена работа на единния орган, са повече от цялата 2010. Имаме 43 милиона до края на април, а 2010 цялата са 42 милиона. Имаме множество акции за незаконен добив. В петък последната на една от фирмите с 300 000 лева акт, 5 конфискувани камиона и самосвали, една пресевна инсталация за незаконен добив. Общо взето, системата в подземните богатства, този единен орган работи вече много добре. Заварихме концесии от 2001, 2002, които никога не са плащали 1 лев на държава. И никой не ги търся. Може би има пряка връзка с... 1200 преписки имаше наследени в момента, в който се създаде този единен орган. 700 концесии в процес на отдаване на концесии и 500 за разрешение. В момента има 100-200 от тях, които още работят. Всичко друго е предвиждано като документация. На всички други са им дадени документите, за да може те законно да добиват, ако имат такива права, и да си плащат концесионното възнаграждение. Навсякъде, където сме хванали който и да е незаконен, сме го обявили. Минималната глоба е 50 000 лева. От началото на годината имаме поне 10 такива акции. По време на... Има непряка връзка, но все пак е за така видим връзката между бедствието в село Бисер. ГЕРБ изпълни едно свое обещание, даде 1 милион лева дарения, отчетено беше в медиите. Но тогава вие давахте една заявка за това, че обещание по-скоро, за това, че ще бъде създадена, цитирам по памет, комисия подобна на ДКЕВР, която ще има правомощията да ходи, да инспектира и да издава... ДНСК, да, която ще може да издава разпоредби какво да се направи с този даден язовир, ако той е несигурен, ако има някакви проблеми. И ако не бъде изпълнено в срок от 1, 2, 3 месеца, тази комисия дори ще може да има правомощие да изпусне язовира и дори да се бори стената. Има ли развитие по вашата идея? Не, не само, че го направихме, то е факт. Министерството на икономиката. Това го свършихме за 2 седмици, може би 3 седмици, непосредствено след инцидента в Бисер. Всички язовири бяха посетени от специалисти на язовири и каскади на напоителни системи, хидроинженери. Навсякъде бяха дадени предписания, и не само, че ги даваме предписанията, но от другата страна се подписваше или кмета, ако е общински язовира, или арендатора, ако е под аренда, или селския кмет, който сме намерили. Имаше, и министерство. Имаше страна, която да знае, че носи отговорност. В много от тези случаи намалихме обемите на язовирите на 50%. В някои случаи, като в Хасковското село Елена, с язовир Елена, например, разрушихме част от стената, за да можем да изпуснем обема на язовира, понеже главният изпускател беше затлачен. Така че веднага след този неприятен инцидент, в рамките на няколко седмици се провериха язовирите в цялата държава и се дадат. Тоест, макар неформално тази комисия работи. И сега знаем кой... Тя всъщност си е комисия, само че към точно така, дори негово без министерство. За да правим нова администрация, нови разговори.
Защото Обаче се изгражда една паспортизация на всички тези язовири в реално състояние, които се намират днес. И сега се знае кой носи отговорност. Този, който се е подписал от другата страна и тук знае още кой едно носи обещание сме си изпълнили. 1 милион даде партията за Бисер, 100 хиляди за църквата на Варна, 300 хиляди за пострадалите в Перник, от оня ден ги изплащат. 10 хиляди за Симеон. 10 хиляди за Симеоновград, за паметник на загиналите дечица. И сигурно за още доста църкви, които може да ви кажем, и манастири, които сме Моя казали, последен сме въпрос изпълнили е, обещания. не знам колегата дали има последен, моя последен въпрос отново ще реферирам, с това започнахме, нали, протестите около закона за горите и заявката на ГЕРБ да се справи, цитирам по памет, с корупцията по високите етажи на властта. Аз съм гледал едно интервю с един от представителите на Организацията на свободните лесовъди, на свободна практика лесовъди и дървопреработвателната индустрия, малки фирми. Bullprofor се казва тази организация, в която човека, който даде интервю, мога на господин Цветанов да му изпратя информация по този въпрос повече, разказва, ще използвам израза, чудовищни неща за корупция в тази сфера. За злоупотреби на борсата, за кръг от фирми, които убиват малки и среден бизнес, за една група от... Не са ли тези, които в парламента публично казаха, че на всеки 3 камиона един крадат? Не мога Тези да са цитирам. в парламента, които казаха, че на всеки 3 камиона публично казаха един Говоря, крадат. не съм сигурен. И където такива малки и средни фирми пратиха с 20 години и секоха горите. Сега, въпросът ми е да го довърша все Не, пак. не. Не знам коя е. Аз съм ходил като главен секретар покрай нашите районни управления. Беше пълно с каруци, трактори, виетнамки или какво ли не, конфискувани от тези, които Все с пак- по 2-3 резачки отиваха и размазваха гората. Нека да си Не, довърша. нека и аз да си довърша. В края на краищата Не знам демокрацията не е всеки да си говори каквото си иска, а да го докаже. Те излизат и самите казват, че до сега, поради това, че са много Да. и с една каруца отиват и използват главно ромското население, отиват, сечат, после им го взимат и го продават навънка. Човека говореше с конкретни данни, има го записано. Конкретните данни веднага на Цветанов Така. и след един месец, като се видим, ще ти отговоря лично или Добре, той какво сме и въпросът направили. ми е следния. Но не искам така да се фърля от тези, не казвам, че всички са такива, но точно те 20 години под егидата на ДПС и на част от БСП рязаха горите на България. Поголовно. По време на моето управление 3 години са единствените години, които с 10 до 15% вече се е увеличила гората в България. Откъде на къде ще говорят такива глупости? Има факт, вие както цитирате разни фондации или смисъл сдружения, в Юростат официално пише. България е и още една държава имаше, която официално за 3 години гората се увеличила. Тези приятели наши от Орлов мост първо трябваше да кажат браво, че запалите гора. И сега послушайте ни, че това има съмнение за лобистки закон. За лобистки член един. Тази статистика включва и залесяващите се селскостопански земи, храсти. Тя не включва солидна, масивна дърва, гора, само единствено. Но така иначе изказването на Малките господина, дървета на господин след време стават големи да. Тази статистика не включва тях, защото там, където Там са земеделските земи. се води ливада. Там се води ливада и така. горски фонд. А цифрите са само за горския фонд, за това, което се води гора. предпочитам този разговор да го водите с лесовъди, аз самия съм съвсем друг Ама човек. и аз не съм лесовъд. Но въпросът ми Аз не съм беше лесовъд. с нещо Аз конкретно. виждате, че отговарям на всички въпроси, но не премиер. съм лесовъд. Чета Евростат, в който казват, че Разбирам. са се увеличили Въпросът ми горите. беше Как тогава някои казват, чудовищно изсичат горите? Значи един от двамата лъже. Въпрос, не, чудовищни злоупотреби, не изсичане на горите. Дайте ги Въпросът ми беше злоупотребите. свързан, ще ви дам линк към... Търгува се на борсата дървесината. Фанете борсата, кажете, ето идете, проследете. Ще изпратим на госпожа Арнудова препратка към това видеоинтервю. Да. В него става дума за злоупотреби, борсови и в самия бранш. И онзи ден уволни главния секретар на Министерството на земеделието. Онзи ден го уволни. В сряда. Точно за подобни неща. Не можех да ги докажа, но съм убеден, Все пак господина застава с името си. и аз заставам с името си. Уволни главния секретар в сряда. Той е съветник. Моля ви да довърша въпроса все пак. Та, господина цитира. Началник кабинета
началника, извиняйте, не главния секретар, началник кабинет да ми го направиш обещание неизпълнено. Началник на кабинет. Та въпросният господин Булфор, господин Джоков, казва, цитира, на една среща в Министерството на земеделието и храните, господин Найденов го няма тук, нали, да потвърди или не, цитира, понеже нашия сайт се занимава и с политически изявления, ето едно такова изявление на депутата от ГЕРБ Емил Димитров. Той казва, България е наша, горите са наши, ще правим каквото си искаме с вас или без вас, обръщайки се към протестиращите и към хората от бранша. Как вие като премиер лидер на тази партия бихте интерпретирали това изказване на господин Димитров? Че е тъпо и глупаво и истински се надявам да не го и казвам. Повече от тъп няма. Нямам друг... Ако го е казал, Да, аз цитирам. кое е наше? Гората е имало от турско време до... Все ще има. И ние я щадиме, пазиме и тя се увеличава. Затова и виждате колко горски пожари на мига ги загасиха пожарникарите и страната в тези нечувани жеги в момента. Хасковско, Димитровград, където И в цяла Европа е така. и в цяла Европа. Ние се бориме и я пазиме. Това са факти. А това, че някой мой депутат или министър или някъде някой може да си изсили, има го това и в менталитета. Затова пък вие може да регулирате това поведение. Ами, Но питаме пак- се, това правим. Аз за това и ви благодаря и виждате колко отговорно се отнасяме. И нали, искам да гаря никакъв натиск. Не кажете, утре викнаха ги Цветанов, там Дянков, Тук имаше вчера едно изказване. нали, или каквото е било. Не, Ползвам ви за коректив от огромна помощ ми, защото аз не мога да ги следя всичките тези неща. Всъщност, вършите ни огромна услуга и работа, слагайте ни тези въпроси и тези приказки. Ние ще ни помогне и утре, като ги викна тук да ги чуя и Емил Димитров и всеки дали се казва или не, да ги пратя го заказвали и отидат се извинат на хората. Ако са го казали. Още едно обещание, че ако го е казал, ще се извини, ще го запише. Така че това е гражданското общество. Аз искам няколко обещания да дам днес. Те ще се случат утре. Добре. Обещавам, че интерпретация в медиите. утре нашия CDS spread, нашите рискови лихви ще са по-ниски от Румъния, първо обещание. Второ обещание, нашите лихви ще са по-малки от Испания. Второ обещание, нашите лихви са по-малки от Италия. Трето обещание, утре това може да се провери. На базата Три обещания. Да, записахте ли? Да. Гледай сега, това е манипулация в медиите. Ето това е манипулация на вашето име. И затова, виждате, направих 100 пъти, нали, уточнението, че сте тук по ваша воля, че вие сте търсили и така. Погледни, с моите снимчета. Никога не сте имали и няма да имате по-демократичен премиер, който да може по всяко време да дойдете и да му поставяте въпроси, той ви отговаря като ученик. Ние отчетохме тази възможност да бъде интерпретирана среща ни по този начин и затова от самото начало се опитахме ясно да я вкараме в рамката, че това е разговор от обещанията. Да, хората, които не знаят, ще отворят и ще прочитат. Скандал. ГЕРБ държи сметка. И понеже само с това искам да завърша и тръгваме, защото е много важно. Комунистите на време, или по-точно тайните служби, те и в много държави, не само в източния блок, и от Германия, още нататък, има наука за компроматите. Наука. То самият термин е съветски. Първо, основно правило. Трябва да направиш така компромата, че този, който го чете, за себе си да се отврати от себе си. Толкова трябва да е гнусен. Това, който го чете. Второ правило. Събираш добре подбрани истини и ги компилираш. Трето, утряш на най-силното место. В смисъл, ако е добър полицай, го правиш мафиот. Ако е добър финансист, го правиш, че не може да смята. Или както царят, че не може да говори. Той говори 12 езика. Просто беше удоволствие да гледаш царя на прием с дипломати или
връща с англичани на английски, испанец на испански, немец на немски, италианец на италиански, французи на френски, араби на арабски. И ако си спомняте, методично го биеха, че той не може да говори. Тези, които не могат да мъцнат, казаха, че той не може да говори. Ние имаме рекордни количества от главен секретар до сега задържани количества наркотици. Задържани еди какво са. Печатници за фото. Признати, понеже знам, че сте пропуснали един въпрос, ще ви се кажа. За тази публикация скоро в едно германско издание. Където ме бяха изкарали, че едва ли не участваме и... Тагес Цайтунг, ЦРУ... ЦРУ казва подобно планирана точно компроматна атака. Удрят ме в най-силното место, че съм полицай, удрят ме в най-големите количества наркотици, които сме ударили, правят го в чужбина, за да може от тук да го грабнат тези медии, които виждате какво пишат. Скандал, че ви притискат. Аз ви отговарям на въпросите. Вие мен ме притискате в момента публично с въпроси и отговори. Точно обратното е. Но излиза, че ние като някои цербери, терор, оргосеве, при положение, че ние на всички повици на обществото, дали е за шистов газ, дали е акта, дали е гори, веднага казвам, окей, ние сме гражданска партия, заповядайте, диалог, кое ви притеснява, махаме го. Публичният образ е на диктатор, на тези същите. И това, което прочетохте са скандал, е, че ние сме диктатори, искат да го изкарат. Тези, които са диктатори всъщност. И само да кажа, техният обаче план този път много лошо блесне. Нали? Пуснаха първо, че агент Симо казал... Не, Симо е съкръщение, казват от еди кое си през... Американското правителство така нарича вътре, помежду си нарича ЦРУ агенция. Така и подобно нещо. За техно голямо нещастие, в деня, в който това излезе, на 3-дневно посещение, 3-дневно официално посещение беше директора Петрес на ЦРУ. Ходеха по църкви, по манастири, вечери, обеди и в същото. И той излиза с комюнике на правителството си през американско посолство, че никога не е работило по-добре с България, че ни поздравява за етническата толерантност, за финансовата дисциплина, за успехите. Тоест той бил тук, за да свидетелства... Не, те не знаеха, защото тези посещения се пазват тайна заради сигурността на човека. През съобщението от Американско посолство излезе деня, в който той вече се замина. Не, аз питам за смисъл това ми беше... на неговата визита. Каква беше? Има ли нещо, което да не е тайно около неговото посещение, което да може да кажете? Защо дойде шефа на ЦРУ в България? Защото ние... Всичко е тайно. Жалко. Защото сме първо приятелска страна. Прекрасно работим по линия на международен тероризъм, наркотрафик, трафик на хора, всичките информации, които имаме из региона и обмена на информация довежда до всички тези добри операции, които правим. Той е командващ войските в Афганистан, може много неща да ни разкаже. Добър генерал, приятел наш. 2 нощи спива в България и никой не разбра. Вие повдигнахте темата. Така че... Записа. Вашия запис с господин Танов, разместени ли са думи? Какво разбирате вие под записът е манипулиран? Ваши думи са размествани, монтирани, премонтирани или е презаписван от служебния диктофон? Си спомням много добре как казах няколко нецензурни думи, които ги нямаше в запис. Помня го като ден днес. Смисълът свързан за това, че президента ми се обади и каза, че митничарите правят безобразие. Смисълът това е въпросът. Дали е променен смисъл, контекста? И с няколко леки пипания разговорът придобива съвсем друг характер. Но помня една голема ругатня по линия на президента, нямаше в записи. Защото от това става ясно, че той ми се обадил и всъщност аз този Мишо Бирата не го познавам. Никога нямам никакво общо с неговото семейство, с неговия бизнес, каквото и да бил. Точно обратното. Той дава на БСП масите, столовете, по бирфестите, където правят по Бузлуджи и така нататък. И всички го знаят. Той си беше Първанов приятел на Румен Петков. И той вечерта, като ми се обади, и понеже ги няма тези работи, той и след това вътре няма още няколко. Нямам такава памет да си спомня. Но, кое е най-важният факт?
няма нито едно последвало обстоятелство, неизвършена проверка или прикрито, или каквото и да било. Проверката си е направена, протоколирано, всичко. Няма никакво последствие, освен за мене шамара публичен, който получих заради това, че съм се намесил в нещо, което нямаше как да не реагирам, като президента ми се обади и ме помоли. Не, че е правилно. Не е трябвало да го правя. Но съм си такъв. Всеки човек има своите грешки. Аз реагирах и се обадих и го правих. Прекрасно знайки, че Натанов телефона е под контрол. В този момент аз не съм казал абсолютно нищо, което считам, че е грешно, защото не съм повлиял по никакъв начин. Това в проверката не можеше да се установи дали е СРС-то. Той, премиера каза, че телефонът е бил под контрол на господин Танов. Да, но това никой не можеше да го докаже, защото знаете, че когато има СРС, има ВДС, които се вадят, които се съхраняват. Всичко останало си има законство, в който се унищожава. Така че оттам нататък това може само да бъде предположение, но това, което беше казано... Но съм си извадил пулгата. Еми, за нас разговорът беше интересен. За съжаление сте притиснати от форума на ГЕРБ, младежкия ГЕРБ в НДК. Бихме могли да продължим още поне един час, но да не ви губим времето. Сигурно може да. Държавата трябва да се управлява. Ние сме работещи хора, имаме много свършена работа. Много свършена работа, която аз сега вече като сванах, ние ще даваме обещания, които знам. По-детайлни обещания, както Дянков само обеща за лихвите за тези работи. Ама ние знаем, че това вече е факт, че се случи. И този хитрец сега, утре ще кажат, обеща 3, изпълни 3. Браво! Така че... Аз мога да ви посъветвам, вижте програмата. Няма, това е дисциплина на политическото говорене, което всъщност е много положително нещо. Дисциплина на поведение и политическо говорене и вие ни вършите огромна услуга с това. Управленската програма на ГЕРБ, вижте сектор сигурност. И това, което е направено като законодателство, и това, което е направено като реформа. 99%. Добре, да не ни чакат младежите. Септември сме на ваше разположение. През Севда, за да... Аз не искам да говоря с вас, не че ми е неприятно, а да не стане, че... натиск. Като си видите конспекта от въпроси, ми дайте... Не само за септември, на куп. Всичките. До тогава, ако имате въпроси, дали към Дянков, Добрев, Лили Павлова, Ники Младенов, подайте ги, аз ще организирам по същия начин всеки един да седне както аз и да си отговори на въпросите. Ще се радваме. Има официална покана към господин Дянков. Чакаме отговор все още. Аз чакам вашата методология. Сега като я разбрах каква е, още утре ще дам още 15 на обещания, други ден те ще се изпълнени и така. Бихме искали да разгледаме и старите, които са обаче. Разбира се, Добре. разбира се. Ще увеличиме Процентът е важен, да. И на мен Също и там за този сигнал, който казахте, ще го изпратя определено. получим за да може.